цялото землище на Кръстилци, цялото землище, да бъде наредено тръба до тръба, пак няма да има такава стойност. Нещо повече. Остойностено е това във формата на рекапитулация. И е написано, че това нещо струва 1 милион 892 277 лева и 70 стотинки. Не съм го писал аз това, господин кмет. Това го е написал Тодор Гикински и екипа, за който говори в УВЕК Сандански. Това са фактите. Това не е нещо, което Яне Янев си изсмуква от пръстите. След което, господин кмете, има един куп разпореждания и конкретни становища на регионалната здравна инспекция Благоевград. Казано е какво е състоянието на водата. Написано е естествен уран, обща индикативна доза, обща бета-активност, обща алфа-активност. Не съответстват на изискванията на наредба 9. Написано е по възможно най-разбираемия начин. И други дейности присъщи за дейността на УВЕК Сандански. И се окаже, че има и други такива. Тогава питам аз, господин кмете, вие давате ли сметка колко ще бъдат загубите на общината? Вие до момента калкулирали сте глоби, овъзмездяване, разрушаване и така нататък. Колко струва на община Сандански? Общинските съветници това нещо не го знаят. Мене в момента ме разследват заради неща, които не съм ги направил. Не съм виновен. Това е под давлението на такива господа, които си мислят, че могат да управляват дори и съда, и прокуратурата в тази държава. Но времето на всички изтича. Като той господин, който преди малко ги казва тия неща. Той влияе върху всичко с цел да бъде опетнено моето име. Аз не съм си позволил да кажа нищо, което е извън доказателствата, господин председател. Все пак лично съм засегнат и това е... И за крафтаж за лупата. Защото и резултатите не се признават, когато пробите бъдат взети от нас или от нашето дружество. Агенцията не ги признава. И затова сме направили питане към тях, колко ще ни струва те да дойдат да вземат те пробите, да затръгнем да движиме въпроса с решаване на проблема в село Кръстилци с питейната вода. Относно за тези проверки, които има на прокуратурата, не се бъркам в работата на другите институции. След като има проверка на прокуратурата, има си съд, който ще излезе с решение и аз затова не съм взел отношение по този въпрос. Единствено днес, което ме предложи за решение, цел да се ускори процедурата, нищо повече и предлагам да не се отклоняваме от темата, а да говорим на база на това какво да направим от тук нататък. Не е целта да се опетни името на господин Гикински или нещо подобно. Има право да се участва на конкурс и мисля, че и за него и за всички ще бъде по-добре, ако се проведе този конкурс, има си законно избран, който ще да бъде. Аз мога да работя с всички и ще работя с всеки, който ми възложи общински съвет. Благодаря.